Здравейте, добре дошли в моя YouTube канал Футбол за винаги. Да, аз съм Миче и обичам футбола. Как сте видели от тъмнела и заглавието, днешното видео е начало на една нова поредица. А именно, какво стана с... Днешното видео ще е за швейцарския магиосник Джердан Шакири. Ако такива видеа ви харесват, може да се абонирате и да харесате този клип. Нека да се мятаме към клипа. Ударно начало. Шакири започна своята кариера с гръм и трясък. Още в Базел той показа, че е специален талант. През 2012 година премина в Байерн Мюнхен, където стана част от един от най-добрите отбори в света. След това продължи в Интер и Ливърпул, където спечели шампионска лига. Контузии и липса на постоянство. Една от основните причини за спада на Шакири е честите контузии. Травмите не му позволяваха да поддържа постоянна форма и да се наложи като титуляр в големите отбори. В Ливърпул, например, той беше важен играч в ротацията, но рядко започваше като титуляр, заради конкуренцията и контузиите. Липса на игрово време. Липса на достатъчно игрово време също изиграва своята роля. В големите клубове конкуренцията е огромна и Шакири често оставаше на резервната скамейка. Това се отрази на ритъма и увереността му на терена. Трансфер в Рон и Чикаго Файер. През 2021 година Шакири премина в Рон, където не успя да покаже най-доброто от себе си и само след една година се премести в Чикаго Файер в МЛС. Много фенове и експерти видяха това като стъпка назад в кариерата му, тъй като американската лига все още не е на нивото на най-големите европейски първенства. Културни и адаптационни проблеми. Преместването в различни лиги и култури също може да бъде фактор. Адаптация към нови условия и различни стилове на игра понякога е трудна на играчи, които вече са преминали пика на кариерата си. Заключение. Въпреки спада в кариерата му, Джердан Шакири остава футболист с огромен талант и невероятни умения. Може би не успя да развие напълно потенциала си, но продължава да радва феновете на футбола със своите изяви в МЛС и сегашното европейско първенство. Ако това видео ви е харесало, може да се абонирате и да харесате този клип. Благодаря ви, че гледахте и чао и до другия път.